Пловдив мези започна. Дойдохме да забудем по няколко кюфтета и още нещо. Предлагаме пътпадеци, конски суджуци, имаме също така телешки ребърца, свински ребра, които са по метър дълги. Боба и плескавиците най-много върват. Типично по-нашенски българинът върви след храната. Миналата седмица бяхме в Казанлък. Казахме им, че тази седмица сме тук. И хората казаха, че ще дойдат и тук да ни видят. И след пиенето. За пълнолетните играят мента понг, непълнолетните играят уотър понг. За съжаление, ако не си пълнолетен, трябва да си изсипеш чашата с вода върху главата, ако си пълнолетен, трябва да си изпиеш ментичката. И по-балкански храната не може да мине без силна музика. Ще има сръбски изпълнители, ще има и последната вечер, ще комедийна вечер, Краси Радков ще прави своите скетчове, рок вечер, група Хоризонт, Стенли и Фънки също така могат да видят хората. Тита. След хапване и пиване трябва да стреляме. Имаме автомати Airsoft, пълна реплика на оригинала, там играта е по 10 лева. Но са 50 изстрела. Повечето обаче избират класиката. Старата пушка, стрелят се по мишенка и кутийките, стопки. Някои играят и 20 пъти, други играят един път. Да бутне пирамида от кутийки с 4 топки се опита и 9-годишният Иван. Успя ли да оцелиш? Еми, остана ми още едно. Следващия път по-добре ли ще е? Да. Купонът започна от ранни зори и ще продължи до вечерта.